Здравей, България! Продължаваме с ЗОВ за помощ. 11-годишно дете има спешна нужда от средства, за да продължи лечението си. Дани живее с майка си в Великобритания. Тя се грижи и сама за него и за неговата сестричка-близначка. Лекуване в Великобритания, след като през 2022 година е диагностициран с тумор, но заболяването се развива. Там той е бил дълго време на силна химиотерапия. В момента обаче лекарите там вече са скептични. Така майка му Петя решава да търси други варианти и да продължи лечението на Дани. В случая в клиника в Турция. Вчера те са пристигнали в Турция. Имат нужда от средства, които за тях са непосилни. Сега ще опитаме да включим Петя Григорова, майка на 11-годишния Даниел, с въпрос какво по-различно в Турция обещават да направят за лечението на Дани, по-различно от това, което е до момента в Великобритания. От какви средства имате нужда? Здравейте, Петя. Здравейте. Поздрав и на Дани. Здравейте на екипа на Нова телевизия, здравейте на всички зрители. Насочих се към Турция, защото се свързах с професор, който е специализирал точно в сферата на този вид заболявания. Извинявам се, малко съм притеснена. Свързах се това, което ми предлагат и препоръчвате с агресивната химиотерапия да има и имунотерапия. Затова се обърнах към тази болница. Тази имунотерапия, която... Да ни кажете по какъв начин това ще му помогне и да ни кажете и какви средства трябват. Разбрахме, че сумата е наистина непосилна. За вас. Много. Сумата ще е много голяма. Значи това, което препоръча професор фонда, при която ще бъдем, тя препоръча при тази агресивна химиотерапия, която би трябвало той да получи, е препоръчително да има и имунотерапия, тъй като самите деца приемат самата химия и поддържат децата с имунотерапия. Докато при мене, в нашия случай, в Великобритания, ни беше отказана тази имунотерапия за в момента. До какъв срок имате? Ами днес имаме записан час с доктор, с професор Фонда. Все още нямаме план, тъй като те искат да направят отново абсолютно всички видове изследвания, сканове и биопсия, тъй като в Лондон биопсията беше отказана като начало. Директно ни насочиха към химиотерапия, без никакви изследвания, да се види, да се потвърди самата метастаза и така нататък. И за това взех на решение да дойдем в Турция. Мислили ли сте до момента, имало ли е вариант изобщо за търсене на средства от българската държава? Или лечение? Ако не е средства, лечение или и двете? От българска държава, да ви кажа, всичко се разви за много малко време, организации и така нататък, проучвания за тук, за Турция, проучвания за болниците в Израел. След контакт с много други майки, с дечица с абсолютно същата диагноза, бяха препоръчали да се обърнем към Турция. Добре, Петя, ние ще качим информация и на сайта nova.bg, така че всеки, който има желание и възможност да помогне, ще може да се ориентира как точно да го направи. Аз искам да се обърнем към Дани. Дани, здравей! Здравей, и те моля да ни кажеш няколко думи за теб, ама извън болестта. Когато се чувстваш добре, кажи ни с какво обичаш да играеш, какво обичаш да четеш. Аз харесвам да играем на футбол. И аз обичам да играя игрите. Кои игри? Компютърните? Обаче притеснява се. Да, може би и Дани се притеснява. Добре, благодарим ви. Петя, успех на Дани. Ще качим на сайта на Нова данни за сметката. Нещо на финала да кажете? Нещо важно, ако сме пропуснали. Искам да благодаря на всички добри хора, които застанаха зад гърба ни.
които ни подкрепиха и ни подкрепят, както и финансово, така и... Така и морално. Просто благодарим ви, Петя. Да. Петя, Дани, благодарим ви. Дано следващия път се видим не от болнична стая, а от парка, например. Защо не? Благодарим ви. Да. И господарим хубави новини. Точно така. А в Чикаго нашите сънародници